Добър вечер! Днес валя в по-голямата част от страната, но от запад вече започна спиране на валежите. Минималните температури утре ще бъдат между минус 1 и плюс 4 градуса. През деня ще има променлива облачност, ще духа до умерен северо-западен вятър. Максималните температури ще бъдат между 8 и 13 градуса. Атмосферното налягане ще се задържи малко по-високо от средното за месеца. Над планините ще има променлива облачност, ще духа силен по билата и бурен северо-западен вятър. Максималната температура на височина 1200 метра ще е 4 градуса, а на 2000 метра около минус 2. Над южната половина от Балканите ще бъде предимно слънчево. По-значителна ще е облачността на север, но валежи от дъжд ще има само в северо-западна Румъния и в северните райони на Сърбия. Температурите ще започнат да се повишават. Предимно слънчево и по-топло ще бъде над Средиземноморието, а останалата по-голяма част от континента ще бъде под влияние на дълбок атлантически циклон с център над Норвежко море. Страните от Западна и Централна Европа ще вали дъжд, като по-значителни количества се очакват в Северна Полша и Германия, където ще бъде и ветровито. На Скандинавския полуостров, при Балтика и Беларус ще вали сняг. У нас понеделник ще бъде предимно слънчево, температурите бързо ще се повишат и максималните в по-голямата част от страната ще са между 15 и 20 градуса, а на места северно от планините и по-високи. Във вторник облачността ще се увеличи и към вечерта на места в северо-западните райони ще превали слаб дъжд. Ще остане топло. През нощта срещу сряда с обръщане на вятъра от запад-северо-запад ще започне да нахлува студен въздух. В сряда ще бъде ветровито, на много места с валежи от дъжд. Дневните температури ще се понижат. Такава е прогнозата за времето. Приятна вечер!